Торпедо. И да не знаеш да пливаш, пак се научиш. Ма се научам, нека се научам и направо. Гледай над това, рак ли е там? Yep. И аз да сликам ли или ти снимаш? Аз снимам, ако сега ще слики. Айде сликам. Много са големи. Да. Тук има някой с спайка. Не знам, обично имаш